Някой иска ли домати, кайси и нещо? Тираджински войни. Епизод 291. Мога ли ще пътограда? Оу е. Народ! Не знае кой къде се крие, обаче знаете ли кой идва? Банко ти се звана. О! Не, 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 не. Голяма грешка, голяма грешка, голяма грешка. Ле. Заседнах някаква каручка помощта. Над правара за ремаркето. Не кеч! Бягай от там. Леко. Попрете. Това ще тогава някакви пиди. Не, не. Виждаме мъжките стилове да се отбият за ремаркето. Абе, защо ме сгазиха толкова грозно? Двамата ме сгазиха. Беше на грешното място по грешното време. Да. Така е това войната на мъжките тирове. Не. Той ти махне главата направо. Тук стана зверската катастрофа. Стоп! Няма никакви дели. Как се чувстваше Вайс? Ами, много застрашен като цяло. Някакъв... Някакъв ме уби. Айде пак. И запали единствения здрав тир. Човек. Добре. Това ще ми се и пути. Има ли инвайтерион? Има изкамазерион. За да е лучичи. Шлонгбърг. Айде. Стилмет. Хеви арморче майк. Пламе всичко тука. Хеви арморче. Метамфетамин ще трябва да краде. Да, всичко човек. Кот може да се краде всичко. Всякакви нелегални неща, дет можеш да ги открадна, не ги открадна. Да, между другото, факт. Берем си тук. Берем си тук. Outfit shady ли е? Slim shady. Добре, да си изберем нещо. Така, райдър. Не, аз съм shady. Аз съм някакъв бял. Power Ranger. В смисъл не бял. За да съм по-различен от други. Маска! Турбички, айде! Няма яки маски. Да, между другото, не ясно съм доволен. Айде, най-обикновената. Правилно, правилно. Турбичките? Това е колата. Добре, аз избрах една тежка колеца. Време за припукване. Айде. Така. Вижте моята колечка! Я гледах какво става тук, директно от Дубай, златна колица. Чкррр. Виж мой такова, как може да бъл вългам? Чай, че нотинг се не лъгна. Тук съм. Правих нещо. Къде е да влезе? Виж моя миниван, как може да бъл вългам? Влизам тук, приколвам. Ма гледай, какво става. Аз съм се научил вече. То няма място тук за мен е в тази кола. Ело, аз скачи в минивана. Чисто злато. Димитроградския пазар. Е, това е. Лети. Ай, без чието е за сприт, моля се. Пак ли изпускам хубаво? Дали не ги забих отзад, зе? Катастрофи. С картофи. Давай. Маванчето е много мощно. Аз имах избор да си взема бронирана кола, but fuck this. Минивана е живот. Откъде имаш толкова много коли, бе? Те някакви... Подаряват ми. Странни. Донейшън от стрима. Да. Арабски шейх. Гледа стрима, донейта коли, fuck. Направо влизам такъв в гаража на Джей Лено и взимам кот ми хареса. Айде, дристияка. Оля, рисяка, бе. Нищо още 5 км и половина и сме там. Изи. Добре, искате ли да видите летящ дван? Който с Ники че се забихме. Летящ дван след 3, 2, 1. Ой! Ти се забив. Как ми открити, не знае обаче. Дали, GTA физик. Аз карам с тромбон. Давай. Аз се возя. Това е човек бибитката за милиони. Е, малко сте ми изгърчили предната гума, ама. Аз не ви виждам на ми мапа. Ще метна някаква граната. Колко километра не става? Що стана? Човек блъснах някаква супер кола. То ни нахрани, че сме бавни. О, бе, ти искаш да ми кажеш нещо на вана, ле, бе? Тревърнякис. Тревърнякис, какво за... Е, ти фърдаш ли ги тия молотовки?
А, Вили, какво летя? Аз се чуя какво гърмико гори. Пука, пука. Е. На колко километра сте, момци? На 3,15. О! Аз каминавам напряко. Това никога не свършва добре вече. Колко пъти се завъртях. Гранати. Толкова не се мине напряко човек да се обърнеш 15 000 пъти, то не е интересно. Добре, аз стигнах. О, я съм там скоро. Аз пускам малко гранати да има. Е много странно за това. Под моста се мина. О, взривих някой. О, джумпче! Айде! Е това. Летящ миниван. Не са какво да правя тук. Имаш какво да правиш така като гледам. Айде. Намерих си зелени. Къде мога да свия? Не знам. Кво искаш да свиеш? Спил си там от килата и айде. Добре, момчета, вие къде се намирате? What? Аз минах по някакъв дълъг път. Крава! Да, врата отваряме се! Да. Аз ги пукам. Спри тука и да спираме и да почваме, аз излизам. И шо няма снайпер? О, аз минах тук, някой иска ли домати, кейси и нещо? Не, покрай нашата се, Сергийка. Покрай магазина ли мина, бе? Да. Че, къде са, не мога да ги бъдам? Не е тук. Само да не тича камерата. Аз гледам, че се крият някакъв храст и просто седам по храста. Е, хедшот. Не знае кой къде се крие, обаче знаете ли кой идва. Банко ти се звана. О! Не, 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 не! Голяма грешка, голяма грешка, голяма грешка. Ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле-ле-ле-ле. Заседнах някаква каручка помощта. Заседна в каручка. Прекривайте, Вайс. Има ли вкъща? Да, има много вода. Ти супер много е! Кво става тук, човек? Аз подмятам гранати наляво надясно и кот стане. Кот Дори, айде! Добре, е тука. Не, не трябва да го проваляме това, много добре. Кво стана, what? Не трябва да го проваляме това. Защо го казах? Не трябваше да го проваляме това. Добре, значи... Не здравейте нищо. 54 лева. Добре, в крайна сметка какво става? Гръмнах някакъв танкер. Тежко. Дайте без експлозиви да действаме, по-чисто. Да, да, да. Clean deal, mate. Тама си скефи, че убих 300, ще взема платени. Е, това е. Аз не влизам с розовата помпа. А, така, с помпа е идеално. Стика за голф и ги правя. Аз викам да пълно варим снайперите отдалече да ги подпукаме. Също е вариант. Това ти е играта. Аз нямам снайпер. Ето на трасва. Ето на втория етаж. Бам! Падна точно като стрелях. Кефма как по един човек фърчкат по 3-4 патрона. Това е с наполовин хелт си, бе. Как? Не съм. Наполовин армор си тогава? Не, всичко ми е на макс. Та фък, а не, може би, аз съм тъп. Абе, на втория етаж виждам нещо, е. Да, бе, аз виждам нещо, ама... Контролни ще я стрелям с гранатомета, ама се сетих, че да, ще е проблем. Не, то реално някъде отзаде е това, което не трябва да стреляме. Абе, за всеки случай. Аз нали сега минах набързо, проучих. Идеално. Лос! Идеално. Опа-пам! Цък-цък-цък! Това в газегата го пернах, айде. Чакай, какво си спомняваш? Те всички ли са мед дилъри, човек? Кво става тук? Добре. Цялата фамилия. Лаборатория трябва да се прави.
Ох, това е ловица. Идам да разфасовам. Пускаш скрапмейкера? Да, да, да. Скрапмейкер има нето. Това може да влезе направо. А ти са насякъде, внимайте какво правите между. Видях, ле. Не дей да бързаш да влизаш. А да влезе, не мога да влезе. О, ти са гъш, колко са много е? Скрапмейкер ми прав. Аз варя вляво на къщата има супер много. Само това ще кажа. Къде иди? Колко съм много човек направо, наистина. Това ще ги оправя. Вреш там тук на бебчето да си почине и влизам. О, не! Елегант. Тежко ми човек. Тук ме посрещнах скандал. Нищо няма повече живота. Да, внимайте, аз тук съм в къщата. Аз съм в къщата, ама съм с сурвачката. Трябва да вземем танкера. Къв тоа? Мини гъна, обаче не прищаваш. Кви са те племове тук, човек? Сготвих ги. Вой, на малко съм. Живейте. Внимайте, внимайте. Тук има хелп. Не! Айде, отиде. Ле, това е супер трудно, човек. Ара, бе, това значи не трябва да ги убивам, почти да ги убивам някакъв. Беше някакъв до нас и аз го заборих да земята тръгна да презареждам. Тръгна надясно. А, аз тръгна, да, и аз след това го убих, ама. А там вдясно имаше хелт. Вау, уи! Уи, уи! Това е, че като влезеш в къща, те като ти дойдат и стрелят по един път и ти правят поне 5 демидж. Малко, добре, имам идея, имам идея. Дай да скачим всичките или в вана, или двама да скачим в бронираната кола. И да влезем да поразчистим малко, защото иначе ще е адски трудно. Просто трябва внимателност. Да. Давай, аз съм тъп, аз влезнах вътре с шотгън и те от тома под показ. Като влезеш в къщата шотгън, нормално те просто. О, човек. То всичко беше наред, докато не тръгнем да презареждаме да гледам някакъв пич. А, чакай, какво? Тук има нещо. Ааа, тук има тежковица. Вижте. А, what? Ние сме ги избили, нали? Така ли става? Аз викам, ако искате с това, бе, с на ръка, аз ще го сурна. Да, също. Давай, дърпай го. Аз даже с една ръка ще го нос. Дигам тук. Чакай. Имаме ли коласка? Държа го. Аз намерих тир. Е, сега взимам един тир, аз и отивам. Държа го с една ръка. Файс, на тебе не ти вярвам, човек. Аз съм най-добре тирачи. Държи го с една ръка, обчета. Изпукам гумите, е. Надправара за ремаркето. Не кетч. Бягам от ръка. Леко. Какво правите? Чай, че тук има някакви кирия, бе. Не. Виждаме мъжките тирове да се отбият за ремаркето. Абе, защо ме сгазихте толкова грубо? Двамата сгазихте. Беше на грешното място, по грешното време. Аре, закачи се, бе. Тирцира не стане. Ха-ха-ха! Не пукай гумите! Нищо ти имаш много. О, закачи го. И сега се пука едната гума, човеки. Идите някъде в стратосферата. Аз съм гледал лудия Макс, тъй че направо така ще карам. Никич, дай кетч се прибере. Е, аз точно ми си катаме тази взял. Аз взимай го. Чакай. Казах, че ще трябваме так. Еми, това се оглежда, мама. Май няма. Каче си пакето! Това ми схвърли. Айде. Потеглям. Карайте да дръжте с джипс. Ще се мре. Много вероятно. А как ни е критна тука и ги... И ни даде просто, че сме ги убили. Да, еми, гличева игра. Хубави и лоши гличове има, нали знаете? Ти го сгазах ти, бе! Идват лоша! Не бяхме ние. Имаме само 2 минути! Имаме само 2 минути, да дам газ! Давай. Попайте злите! Аз тръгвам отдалеч. Няма да карам. Тук има лоши между другото. Да, да. Той не беше лошен. Дай, тия назад няма смисъл да ги чистим. Давай с 300. Да сме до тях. Аз защо се е разбил в тази стъл, бе? Ескорт! Ескорта аз. Какво е направено това, бе?
Идвам. Нямаме време! Доста бавих. Така е това войната на мъжките тирове. Не. Той ти махне главата направо. Тук стана зверската катастрофа. Добре, дай да скачим в бъгите, защото от АТВ-то май много съпадна. Да, АТВ-то не е добра идея, правда. Качваме се в бъгите. Сме се избили взаимно повече пъти, отколкото другите са наобили, между другото. Пулас карам тира. Който превари, той се вади. Да. Най-бързи е печели. Войната на тира. Тираджински войни. Епизод 291. Чакай сега, кой ще взема последно тирата? Аз. Стигне първи. Да. Добре, добре. Аз ви го оставам тогава. По местата. 3, 2, 1. Едно. Давай! Аз взем. Не, не казана бе, тира бе. Го? Айде си взимам този път тевенц. Мога ли да щупа тази ограда? Оу е. Народ! Аз те чупи те. Ооо, вкусно да. Намили лимит на армор. Как се закача това нещо? Да, ще заре и някак се случват нещата. Добре, еми. Давай гай, с няма време, има 3 минути само. Бързо дики, чао! Газ! Стяйте вето, внимайте много. Няма ни само щайпа, ма хора. Давай. Да, да ги намерим. Милиони камиони, авиони, шампиони, айде. Качам, момчета. Айде. И аз съм след тебе. Но се праснах тук. И аз така. Майко, размазах с труба. Ти ли се обърна? О, танкера има живот между другото. Какво? Танкера има живот. Никъч, може да скача при тебе. Айде. Момчета, ако искате скачате тук в тира, ама няма място, май. Това КТВ-то ми се прецака. Еми... Ти ли бе шиши? Беше сгазен. Ле-ле-ле-ле! Скоро! Той надигна целия камион, човек. Дайте, че нямаме време. Чакай. 2 минути имам, чакай. Дайте, дай, отиде да ми помагаш, аз се заставах този път. Много лоша катастрофа и ми спукаха гумата. Аз ги бутам лоша. Спукаха гума, викай. Другата гума ми спукаха. Ей, спукаха ми гума, не на мене. Е, два пъти стрелнаха и ми спукаха и двете гуми. А, друга му трябва. Ще има бомба, внимайте! А, не, не то. Перфект тайминг, айде! Помощ! Помощ! Има отзад лошо. Става лошо. Сразвам на залеза. Аз си взех едно от техните. Откачи се тира! Не! Не! Ремаркета. Чакай да го убивам хора. Аре, има една минута. Не, гори някаква кола, да! Аз просто ги пускам. Не, момчета! А, момчета, май гори! Това! Тира, не тира ми. Танкера. Помощ! Да. Добре, аре, къде са бронираните коли, човек тук? Бият ме, майко, стрелят ме. Мене ме убиха край. Умрях ли? Танкера на едно кръв. Какъв е това? Какво става? Аз съм да си човек, какво стана тук? Аре, имаме... Ами няма как да се гачи в тира, той може да се чупи и да заклещи там. Да бе, ама тук има един друг. А, че е това си... Бягайте! Ма той имаме 3 секунди, абсурд да го закараме. Къде? Тирам с друга тира! Ай, горя! Горя! Край, човек. Някой ме премазва, само няма да премазваш, брат. Сега бе, човек. Някъв... Някакъв ме уби. Айде пак. И запали единствения здрав тир. Чувекс. Добре. Това ще ми се и повра. Да. Аз вземем едно бъги. Дай да вземем бъгите, защото... Много лесно гърват гумите на бъгите. Да няма смисъл от тях. На АТВ... Не. АТВ-та... Везехте АТВ-та. Те направо ги праха на палачинки премалко. Те че бъгите. 38 пълен хаос. Добре, твоята бронирана кола не е ли тук? Не. What? Да сме я взели отдавна. Да, те са някакви други. Скамазия, човек си. Значи, други варианти са едно от тебе, взимаш и взимаш един от техните пикапи, те са доста здрави. Аз това направих. Еми не знам, може и това да направим. Всички сме смакси, взимам бъги сега. Тук няма... Влизам направо в бъгито и аз. Аре, на тоя тир се доверявам.
Ако трябва да съм честен, аз в тир си също си беше екстра, защото като ги блъснеш... Стоп! Няма никакъв дебил. Не, ще се бавим. Ще се бавим, човек. Това времето не е по-основащо. Времето не е по-основащо. А, не ли? Да. Така с че не излизаме и тук и почваме да ги чеклеем. Бе, как може смене оръжието да не ползва музи, бе? Как се чувстваш, Вайс? Чакай. Ами, много застрашен като цяло. Тръгваме ли? Да. Айде. Този път го правим евентуално. Айде. Как танкера на цеден още преди да сме почнали мисията даш. Да. Той искаше да нападне човек, съжалявам. Тук се още няма лошо. Айде, трик си мотор. А не, и тия малко преди са лоши. Е да, да. А така, сега сме перфектни. Само километър и половина. Давай. Ние сдвижим напред. Абе, нищо не е... Зад мен има някакви. Сигурно. За тебе ли? Давай, карай, оставя ги. Аз тук избутвам. А, те ме убиват! Не! О, ма га. Бра. Нищо не виждам. Абе, имаме оживача още. Леле. Добре, аз минавам напред, момци. Минай. Давай напред. Ще повидим края. Зими един от техните пикапи направо. Отпред има много техники, пикапи. Това да ме не го забих. А ние продължаваме напред. Трябва, че гръм на танкера. Да. О, пръсах им шофьорите на двамата ли, бе? Взимай един от техните пикапи. Па то с бронирани стъкла, какво подява ли? Даже и 28 лева му взех. Пръскат ме. Идвам. What the fuck? Какво ударихме, не знае. Добре, 6 метра. Аз пукаха ни гумата, това стана май. Тук минаваме пряко. Елегантно. Цик. Дай техния пикап, бързо. Бързо, техния пикап, защото ни успокава. Аз сега ще мина и ще ви взема, момчета. Стойте. Пичове, стигнах. А, добре. Качихте ли си? Не, Файс, спукаха. Само не умирите. Ма то, съм спукали гумите. Гуми не ми трябва. Всички трябва да стигнем там, давайте бързо. С 300. Той скача от някаква кола веднага. What? Какво стана? Успях да качва. О, човек е това. Стигнахме. О, нека че 3G и половина. Всеки път не си вие ме с него. Браво, you didn't blow yourself up. Get first, Mivik. Това е целият танкер е пълен с ракия, смятай. Смятай. Смейтни, човек. Това за една вечер сме опатка. Дали знаеш, ще седнали двама алкохолици на брега на морето и един я вика, дей колко вода ми, той другия вика. Е, верно, супер много вода. И той другия вика, па прести си ако беше ракия. Е, също с нея чак толкова много. Та така, зависи от гледната точка. Леле, момчета, много скоро ще дигна лео, ама не става. Добре бе. Нали, това трябваше да хест, то пак ни даде сетъп. Още сетъп, ами без ракия не може? Не може без цистерна. Аз мислех, че цистерна с ракия не става, ами явно не. Е, това е. Аз си чуш, че сетъпваме някакво парти. По правило. Някакви наркотаци и ракии тук. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния хайст. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да плеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате за още скъмази и тежки хайстови с тези трима господа. Техните канали, както винаги, ще бъдат долу в описанието и ще има анотация след малко. А с вас ще си на следващия път. Чао!